Отново прекъсване. Спиране, включване. Сега ще видим проблемите. Добре. Сега ние отиваме на Лукойла. Айде към Лукойла. Ти при мен ли се качваш или продължаваш? Продължавам. Закачвам. Сега, Миро, от тук тръгвам нагоре покрай Лукова и после на Охлюва завъртам към Себято. Кажи здравей! Тук тръгвам нагоре към София и горе на... Да, обаче ще бъде максимално до мола, защото да има повече сняг. Добре, бе. Айде, готов ли си? Да. Сега дай. Продължаваме Fashion Days. Аз ще се опитам, аз ако седна, ще падна, но ще се пробвам. Чупай моят долу при тебе след малко. Посрещни ме, сезиче. Студено, колко да е студено? Изобщо! Жега, слънце пече. Ръчни, тъйно и вратата отново бе затворена. Сега се опитваме да се изправим. Опа! Ти и аз паднах лекинко. Извинявайте. Беше забавно. Продължаваме. Чакай, опа! Артатата. Мога и без ръце, гледай. Можеш и без ръце, пряспата е голяма. Ръце ма легна си, дай. Моли майка! Аджа! Хихче, хлакченци! Не сми хухка! Това беше лекия писък на кетчуп. Мамата му да ева! Маравалецки! Лап идвам! Кетчупа се изгуби, а? Here. Давай. Лекан. Мамата му да ева. Очаквам вратата да се затвори след малко, но не. Кетчупа е тука. Появи се отново. Върти сучи. Дай! Стънито отири в друга посока. Оле-ле! Надяваме се, но и там отзад да не блъсне кетчупа. Защото ни мъчно. Ще плачем 3 дена. На 4-тия ще умрем от пие. Завиваме! Тепчо, завиваме! Завиваме! Опа, вратата от кетчупа пада! Кача не може да спре да се смее! Пляк! Инджик и пляк, турче! Доно! Ебахме майката на положението. Газа ми мокър. Давай. Ако и путката ми се мокриш толкова често, колкото газа ми днес, ще да е идеално. Нали щеш да ходиш като наебана? Секс, кой беше той? Айде! Да караш БМВ с всички кетчупе, пази се, защото идва един простак отзад. Чупе, внимавай, защото то скара с БМВ-то да ни те поднесе. Студено, нали? Студено, да? Я съм у СДС. И аз съм у СДС.
Да, искам всичко. Това е гадно! Хайде! Що сте отнасте? Ето го тук е! Кетчупа леко те нахрани. Кашат си тъй, нали, а? Чупе, внимавай! Той да намали секшън! Ей, мамата му да има! Внимавай! Я намаляме! Намаляш! Трябваше на коленките да си вземеш. Може и да изпуснем кетчупа. Доста добър дрифт на момчето от БМВ-то. Оп! И край на клипчето. Вратата се затворя. Кетчупа падна. Чакай, лад! Имам сети носи разрешителна жилетка, как падне някой да